Здравейте, хорица любезни. Аз съм, не знам. Здравейте, зайци, аз съм Камелия. И днес ще правим Bean Buzzle Challenge с Филип. Прави това не е хохрама с Да, не е хохрама. Значи има 3 рунда и просто се въртим и... Всички знаят какво е това Bean Buzzle, знаят, че са гадни и яки бомбони. Защо не кажеш бъзъл, не е ли бъзъл? Бъзъл, направо ще е бъзъл направо. Значи има Има ако, има пуканки, има развалини разни. Ще започнем. Ей това. Така, може да се раз, два, 8. Айде, може да се раз, два, 3. Айде, кой е? Ти си трети. Аз съм. Ти си трети. Той е първи. Той загуби. Няма загуби, ами... Да, значи е първи. Да, значи кой ще е втори? Аз съм трета, дайте си първи. Аз съм, айде какава. О, шит! Направи стегни по шит. Избери се едно от тия трите. Къде избера? Розово, няма или оранжево? Аз имаме и това. Не, това е повръщане. Не е повръщане. Тук един цвят може да е две неща. Добре, аз имаме и това. Пуканка. Не знам дали пуканка, обаче е бяло с жълто. Или бебешко едно от това. Да, но що няма да български? Айде, 3, 8, аз съм първа, не? Да. Кое е това? Кое е това? Няма, много е няма. Повръщаня. Повръщаня? Чакай, е ти дам. Не, дай. Трябва да го преглъщам. Ай, слагаме си такова право. Не плюем. Никога. Да, няма да се плюем. Защото... Бруклин, мадафак. Айде да пишеш и аз съм, че няма памет вече. Кой е това? Твоето къв цвят беше? Гротете нещо. Моля се, ма трябва да го спроя. Не можеш да до края. Кои са това? Да, до края. Трябва да? Ой, той е някакъв на друг език правя. Това е на италиански. Нека? На сен попел съм и един. Ами... Яко ли? Гротете... Ти не е ли по... Носни картички са си поле. Това е заден. Това беше гадно ли беше? Да, добре, моето е това. Това е лапа. Това е... Шит! Всички ли сме сгадни? Шит! Дъвчеш до края и заповядай. Какво е това? Не знам. Butter popcorn или... Не знам какво е това. Нещо е няма, да я прочита. Какво беше това? Давай, next. Не знам какво е това. Обаче не е лошо, не е... Не, аз стигля едно, ти стигаш едно, аз стигля едно, ти стигаш. Така. Изглежда добре. Какво е това? Не знам, моето... Или лимон, или трева. Така... Дай го аз, дай да забявам. Направо такава. Аре. Моето е също, ще обаче. Давай. Това може да е вкусно, това. Ами не знам, ще взема това. Това е или шоколад. Или едно. Шайзеш. Ай, ям. Пак и грабна. Какво беше твоето цвет? цвет? Нямам цвета какъв е. Нещо лошо, дайте си. Пак ли повърнява? Фирч. Това е гъл. Какво беше това? Такова. Връщано пак. Който? Някакво шоколадчето. Ами е лимона ще. Ми да, в смисъл да няма направим специал. Моето е... Шит! Всички сме сгадни направо. Ти много гаден. Ти после кажете се направо. Да, никс. Ти беше много гаден, много. Не знам дали се чува музичката, ама... Това е или тути фрути, или... Миризе чорапен, да, стинген сокен. Стинген сокен. Стинген сокен. Идем. Който е или бакава? Да. Защо не си стегли?
Но то пак е гадно да му се върна. Ай, аз ще. Какво? То колко такива има? Не е смешно. Не, с друга път друго. То е фул. Да, се падна. вижте си, да. Дай двете не Това добре. винаги е яко. Това винаги е яко. Да, ще ли паса, зъби или боровинка? Да. Това е боровинка. Може да ти поръчи. Това са зъби. А моето е нещо смисъл. Дайте, добре. Много малко. Аре, аз още искам пари. Който искам. Какво стана? Малко зум. Да. Аз също зум. Чая се изправя малко така. Не. Не. Добре, аз си стеглям. Аз вече ги казах и задах косата. Има корпус. Това е или бейби пелени, бебешки пелени или кокос. Моята е паса за да се измила едната от косата направо. Кой има зад нас, аз се дръпа малко. Бебешки пелени! Йоу! Не! Харесват ми, ама са гадни, имам пред... Харесват тя, ма са гадни, не биш ги пели. Не, вкусът е ужасен, обаче ми харесва. Като са чисти ти харесват. Не знам как да взема. Да, наистина има вкус на чисти бебешки. Никой не съм пробвал, обаче има такъв. Това че е супер. Взима още едно. То пауза ли поправят? Не, някога да спирам. Бърка. След това правим още. Ям или кокос или някакво едно тече лапа. Моето е майно тече. Или трева, или другото, какво беше лимон. Моето има вкус на уния, дед ги палиш и миришат. Трева. Има вкус на уния, дед ги палиш и миришат. Нещо свежа. Не, няма да влям. Направо го изплют. Не. Кой се падна? Някакво гадно. Добре. Продължаваме с влога. Добре започнах, т.е. лошо започнах, добре свърших. Нещо вкусно. Да, още едно. Да, сте за зъби. Проти, моля те. Супер сега. Иде. Да проша дрънка меса. Ами, не знам. Да потом влизаме бързо въпроса. Добре, чай да обясним къде сме, какво правим. Сега сме в Питър на плажа, на кой плаж? Хора, ви... Сега ще ви... Пламо, я се потопи до крака. Я стой там, като някаква самодива, бе. Сега ще ви покажем какво става, но бяхме с скул. Чай, че нямаш такова. Снимаме се. Това 20 минути. Не се чуваш изобщо. Само се вижда и това. Ей това. И обувките не са. Ей, сега ще ги снимаш направо. Снимай ти. Аз не знам. Аз съм морски котки. Damn! Bam! Няма да тръгвам каза. За видеото. После ще твърташ. После ще... Damn! Окей. И сега какво става? На мокри ли? Да, само тая. Коя? Само тая. Приятно. Намахрих се в бурката! What are those? What are those? Damn, bro! What are those? Чай, аз да пуснем малко. Стига! Не гледай така.